Здравейте хора, днеска ще проверявам оценките им. Аз отих да мина при госпожите да ми кажат оценките на другите и ми написаха на листче. Сега ще ги правим. Сега чакайте. Няма да преподавам по всичко аз. Така. Английски. Започваме. Как да ви сложа, за да виждате? Така, нормално. Виждате ли, не виждате нищо. Сега ще се мъча 205 години да ви наместя. Айде тъй, нормално. Охо, Карина закъса. Има 2 по-английски човек. Моана има 5. Гледайте тук. Така. Ангел има 3. Тройка. Карина има 2, закъсала е нашата. Роза има 6. Обърках май. Роза има 6. Карина има 2. Карина направихме. Калин. Колко да има Калин? Да го видим, то че много не обича английски. 4 брал на него. Как се пише 4, бе? Следващата коя е там? Кристиян. 5 брал на него. Малко грозно го написах на пука. И син има 3. Роза има 6. Следващия час е компютърно моделиране. Обръщаме страницата на компютърно моделиране. Да видим. Скоро ще сме втори срок. И ще трябва да идват много по-късно. Затова. Да. Тук имаме грешка при писането. Така, да гледаме. Какво има там? Моана има 5. Браво на нея. Мисля, че така по-лесно ще ни бъде на двамата. Много трудно се пише 5 от страни тук. Ангел има 6. Кристияна има 5. Калин има 5. Кристиян. Колко има там? Той също 5. Колко всичките имате 5 тук? И син има 6. Браво на нея. Роза има 6. Написах истина. Малко съм болна, да ви кажа. Физически. Моана има 6. Виждате ли? 6. Така, Ангел има 6. Кристиян. Кой е Кристияна? 6. Калин 6. Кристиян 6. То ви всичките 6 имате по физкултура. Есин 6. Роза 6. И готово. Всичките имат 6. Браво на тях. Сега български.
Ние само нямахме днес компютър, нямахме други часове, нямахме и четене. Затова другите, когато има български Моана, има 5. Браво на нея. Ангел има 6. Кристияна има 6. Калин има 5. Есен има... Чакай. Калин, Кристияна. Есен има колко там? 6. Май учителя на Кристиян не е сложил оценка. Сигурно не заслужава. 5. Роза 5. Математика. Моана има 4. Моана. 4. Ангел 3. Кристиян 6. Калин 4. Чакай, обърках всичко. 9 пък написах аз. 4. Кристияна 4. Я отново сгреших. Есен 3. Роза. Есен 3. Роза 6. И готово. И чао на всички, защото вече свърших с дневника. Това на... Чакай, че си забравих класа. Ние сме 3 В там, нали? 3 В. Да се напиша тук. Написах и сега. Много се надявам, че че децата ще се оправят естествено по оценките си и ще бъдат много добри с оценките. А за сега всичко. Чао, какао! Ви бяхте на моя канал. Абонирайте се, иначе двойки ще ви сложа. Чао!